купона. Това е купона, разбира се. В Царево какво продават? В Царево какво продават? Царевич какво продават? Топлицър! Айде на кукуруза! Кукуруза! И само 3,50 струват. Колко струва на царевичка? 3,50! 3,50! Няма вече батко 3 петак, петак, шестак. Караме по-старому. И колко струва? 3,50! Жорката. Най-готиния тук. Най-готиния, разбира се. Раздава се на Макс. И епа. Върват по 3,50! Само 3,50. Ама вече тарифата се сменя, матко. Взимаш 2, плащаш 3. Няма вече 3,50. Един 50%. Без едно. Ца. Да. Разбира се. Най-готините и най-мощните.